снимаме. Да. Това е Владо Недялков, който беше задържан вчера след протест пред Руското посолство и отведен в Първо районно. Защо те задържаха? Ами задържахаме, защото метнахме един плакат вътре в територията на посолството, който беше комунистическа пречупена свастика с нацистска петолъчка, така да се каже, на обратното. Но идеята е, че се сравняваха тия две идеологии. Втората причина беше, че Украина окупира не един път от нацистите. В момента се окупира от Путин и смятаме, че това не е редно и че трябва да се протестира. И бяхме там. В израз на възмущение си хвърлих това нещо, защото не може тази държава да смята, че само тя може да прави превенции над други държави, а над нейна територия нищо не може да се случи. И ето граждани и показах това. И теб те арестуваха, да, и те отведоха в Първо район. Какво се случи там в Първо район? В смисъл, в момента, в който го свърлите, хвърли през оградата този плакат? Моментално дойде полицейска джипка от тези едрите камионетки, сините, и хората ме защитиха. Протеста дойде веднага при нас, въпреки че бяхме на около 200 метра вече от тях, и буквално не ме пуснаха да бъда арестуван, и се стигна до ексцесия, като дърпане на хора, влачене по тротуарите, като думкане по камионетката, и в момента, в който аз вече бях каран вътре, те се чудеха дали да излязат и да набият хората. И аз само казах... Чудиха се, смисъл, обсъждаха го. Да, защото се думкаше от всички страни и се и пречеше коментираха? Да излезе. Коментираха да излизаме ли да ги спукаме тия. И моят единствен коментар беше, ама отвънка са българи и всички сме българи, защото то беше абсолютно стресова ситуация. Аз даже нямах време да помисля чак толкова. И от Руското посолство в Първо районно цяла нощ на тролея. Цяла нощ бях на такава пейка. Трябва да отбележа, че бях абсолютно добронамерени. Завързан с белезници? Завързан с белезници. Цяла нощ? Цяла нощ, да. Полицията ми се стори, че беше добронамерена и се държаха добре полицаите. Нищо лошо не видях от тях, но самия престой в арест за протест е тягостно чувство, както и самия арест пълен с хлебарки и такива неща. Мисля, че е еднакво неприятен и за арестувани, и за работещи. И на страните в Софийски районен съд по указа за борба с древното хулиганство. Да, не ми стана много приятно, че имаше констатация от РПЛ-то, че съм извършил изключително непристойно действие, защото аз пък смятам протеста за вид гражданска доблест и не смятам, че съм направил чак кой знае какво нещо. Докарахме тук. Докарахме първо при прокурор, който не познавам, който най-общо казано ми се стори от старата генерация хора и възпитание. Имам предвид от време на комунистическия строй, който по мое мнение не беше добронамерен изобщо. И не знам... Прокурора? Да, прокурорът не мисля, че... А ти имаше служебен защитник? Аз имах назначен служебен защитник. Те ме питаха, аз не можах много бързо да преценя и написах, че искам служебен защитник. Прокурора каза, че му се вижда, че не е справедливо за дребно хулиганство да бъде съден, но нека да види какво съдията ще да отсъди, можело да бъде върнато делото за по-тежки престъпления. Тоест, несправедливо, смисъл, той иска по-сериозно наказание, да, прокурор. Да, но каза, не се отнесе, не бих казал, че се отнесе прекалено зле, но категорично не беше добре настроен. И какво стана? Там съдията те пита дали се признаеш за виновен или как? Съдията се държа изключително добре и както би следвало във всяко едно право, разпитаме и отсъди справедливо. Тоест, аз имах право на мнение да кажа. Аз казах мнението си, че заставам зад гражданската си постъпка и това е гражданско право, и казах, че няма да има право в случай, че заглушат правото на протест. То, думата право няма да съществува, ще има тирания. Той явно го възприе това нещо, защото каза, че постъпката, която съм направил, не може да се квалифицира като дребно хулиганство. Разбира се, спомена реда, че не е редно на чужда територия да се хвърлят предмети, което е редно да го каже, и каза, че уважава правото на всеки гражданин, в това число и на мене, на протест, което ми се струва нормална реакция. Тоест нормална реакция на съдията. Да. А ти спомена нещо преди да включим камерата, да, ми разказа за това, че твой служебен защитник, искаш ли да го повториш това нещо? Да. Там, че ти съжаляваш или нещо от рода? Ами да, той се изказа малко странно за мен, защото в един момент каза, аз не съм казвал такова нещо, че плаката ми е... показва борба против фашизма и империализма, буквално казано. На мен това ми се стори някаква формула от преди 89-та година и аз казах, че това не е така, и против комунизма също ми е плаката, за което бях помолен да му лъкна, но мисля, че добре ми е като цяло. Добре, и последното нещо, което се сещам, на мен ми стана изключително любопитно, ти като излизаше ни разказа реакцията на
полицаите, които били недоволни от досегашните акции срещу, не срещу... Да, чух такъв коментар, че следващите след мен, които ще бъдат съдени, са тези, които направиха братската могила, доколкото разбрах, като мартеница я облякоха. И понеже им било писнало този паметник да се рисува, сега се ще ли да видят, като това не мога да кажа какво означава. Това коментират полицаите? Да, това коментират полицаите и мисля, че тези хора в момента ги съдят и им пожелавам успех, защото е много смешно за такива неща да се съдят хора, но освен смешно е и отвратително и не съответства по никакъв начин на, нито на 21 век, нито на страна в Европейския съюз. Добре, благодаря ти за тези 4-5 да. Минути, с които разговаряме. Моя съвет, ако позволиш към теб, е да провериш, да обмислиш и да провериш дали искаш да подадеш и ти жалба от своя страна за неправомерно задържане, след като има решение в твоя полза, изцяло да. В твоя полза на съда. Очевидно е, че полицаите са превишили своите правомощия, задържайки те. Аз мисля, че това искам да подчертая. Полицаите, според мен, са изпълнявали разпореждания. В такъв смисъл... Това не означава, че Разбира се, наясно съм какво имаш предвид, но струва ми се, че по-скоро протестът трябва да е срещу шефовете им, които постоянно правят такива неща. Те изпълняват заповеди и сами по себе си са хора също като нас, които имат основания според мен за същия протест, който и ние осъществяваме от месеци. Но по-скоро протестът трябва да е на много по-едро ниво. Благодаря ти много.